Значи ще реагираме на новия чамп, който е... Не знам как се казваше, Юм Йон. Не знам, това е някакъв трейлър, така че... Знаете, че това май чемпа, който ще е брат на той, бе, на Ясу. Ясу! На Яс. Имаше ли скоро сервер, имам. От Лига, но ми изглежда доста добър. Охо! Колко тела? Чак. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Знаете, това е Курама от Наруто. Това е Курама от Наруто. 100%. Ето това. Ники, мерси за фоллоуа. Лежи ви казвам, това е. Ето тук виждате. Това е Наруто, това е Курама, тия кр... Охо, тия League of Legends знаете, бате, ритулата, знаят кое е. Знаят кое е най-доброто. Какво мисля за спорт играчите? Според мен най-скилнати са те. Не знам защо, обаче много е тегаво да се паднеш, като цял ботлейна, тегаво е да се паднеш с някой рандом принципно и да трябва да се сработвате да играете заедно. Спорт ролята е тегава роля. Е, зависи кой игра играеш. Ако играеш на Наутилус, това е вахтилеста игра. Той в момента пада под Генджито човек. Те просто са гледали много Наруто, знаете. Значи Ясу се бие с брат си Йонди. Йон. Ясу с брат си Йон се бият и той бяга. Ясу... Оф, тук е някаква 300 IQ. Играеше CSGO много рядко. Не, това е баща му. Той се бил с баща си и го е убил. 100%. Рафи, мерси за фоллоуа. Може ли да ги спаси? Ама не ги е спасил. То 6-2 меча, като Ясо човек ще върти само хъсаки човек, танк и ще прави по две турна. Ще видим. Е, сега ще видим, ще прочетем нещо друго за него. Да, ще парата в чата с малко линк към Дискорда. Какви игри играеш освен Лига? Fortnite понякога и Minecraft, да.
Но е, какви си тия работи? Every match carries a need of truth. A slain swordsman, man decides, will make peace with his past. Добре. Ах, явяме. Йоне. Йон Ли Гуфтеджин. Явяме какво е какви си тия работи? Йоне, лор. Мерси за фолуа. Йоне. Play stun. Има stun. Добре, rare. Чакай, това нали е в лигата? Да. Йон Лор. Wind Chaser. Wind Chaser, това е като ясно. Create. Какво си? When I was a child, my brother. My brother, does the wine flee or does it follow? He followed me then for Eric Fossi, I follow him for the justice. Кой клас е 11-ти? Ще бъда. Абе, обжето... Добър чам ще бъде.